големи да изпия. Спират ме да тръгна с теб. Три и много бързо трия. Мислите за теб. Две, три, от мене почерпия. Да но сега си по-добре. Две, три, и още да изпие. Почети ще виждаш. Черпиш ли ги? Черпиш ли ги? Черпиш ли ги? Влизаш пак на бара, нова вечер, нова степ. Цигарата догаря,